Сега, уважаеми бъдещи потребители на Евроком кабел София и Пловдив, ще ви покажа защо не трябва да ставате абонати на услугите, предоставяни от тази фирма. Ето вижте как вече за четвърти пореден ден, след като съм подал над може би 5, 6, 7 пъти сигнал, че кабелната телевизия предава отвратително, а цифровата почти изцяло я няма, никой досега не е взел мерки. Говорил съм и с представители на техническия отдел, с ръководни лица от фирмата и до ден днешен никакъв отговор. Ето как се отнасят Евроком кабел към своите клиенти. Погледнете как предава кабелната телевизия черно-бяло, на звездички с някакви ужасни черти преминаващи по средата, точно като през 60-те години на миналия век. Другите канали, за малка радост поне, ако не да предават ужасно, то поне са цветни. Поне са цветни и може нещо да се види. Ето. Какви хубави дечица имаше на тези кадри, а на каква ужасна картина като качество. Вижте. Оп, оп, ето. Ето го. Прекрасно качество. Прекрасно видяхме дупето на този господин. Тук горе-долу се ядва канал 3. Някак си. Погледнете МСАТ. Вас не ви ли удрят в главата тия трептения и тия звездички? Защото на мене направо свят ми се завива от тях. Погледнете. Ето това се случва в Европейския съюз. Тук даже нямаше и телевизия. Поне техния си канал да предаваше хубаво. Сега ще ви покажа как предава цифровата телевизия. Ето как предава. Ето, канал 1. Не, МСАТ е това. Да почнем от канал 1. Ето го канал 1. И така, BTV. Нова телевизия. Всички български канали, основните. Ето сега. Това е в най-добрия случай. Това е в най-добрия случай. Няма никой вкъщи. Ето, и тук. Май няма никой в техническия отдел. Тук някакви плахи опити. Тия пиксели. И така, близо 100 канала. И пак повтарям, не е толкова фрапантно, че се е получила техническа грешка, въпреки че при тях се случват почти всеки ден. Проблема е, че вече четвърти ден, а не се знае до кога ще продължи. Може да продължи и 10 дена, и 20 дена, и цял месец, може и до края на договора. Никой не идва да вземе мерки и да провери защо така аджиба се получава това нещо.